Дедо, IT Гизър. Бесния Светлю. Това е злата сила паладин. И една злобна секира. Приготвяме се днес тук да посрещнем, т.е. да изпратим старата нова година с бомбаджийския отряд от Дедо и злите сили, момчета! Пали! Пали! Огън? Го за тебе огъня! Пускай! Пускай! И 3-2-0! Паладин, я покажи какво можеш ти сега. Нема вече. Ето това беше малко представление от трите сили. Който иска може да се среща с нас, организираме срещи. Да, напълно. Обърни камерата към нас двамата. И най-вече срещите са с червени барети, които бяга! Това къде ще го пусна? YouTube. И стоп! Стоп! Стоп, де!